Валдорфско основно училище професор Николай Райнов. Здравейте, родители! Започва записването на нови ученици за учебната 2015-2016 година. Можете да се свържете с нас на телефон 08777 35558, а при желание да посетите училището и да се срещнете с нашите педагози. Те ще ви разкажат за педагогиката и как протича работата в съответния клас. Според валдорфската педагогика, при записване в първи клас е необходимо да се прецени зрелостта на всяко дете да бъде ученик. Под формата на дейности и игри, педагозите наблюдават цялостното му развитие, равновесие, координация, движение, словесен изказ, емоционална и социална зрелост. По този начин учителите получават информация дали детето е готово да премине от предучилищна група в първи клас. Ако желаете да запишете детето си в класовете от 2 до 4, препоръчваме то да гостува 3 дни в съответния клас, за да усети как се чувства в новата среда, а педагозите да придобият по-задълбочена представа за него. Когато родителите и учителите решат, че детето ще постъпи в нашето училище, следва да се проведат 2 разговора с семейството. Първият с педагозите, за да се запознаят с развитието на детето и неговата биография, а вторият с представител на управата на училището, при който родителите да получат отговор на всички въпроси, които ги интересуват. За повече информация, моля посетете waldorf.bg или Facebook страницата ни Waldorf School София. Заповядайте във Валдорфско основно училище професор Николай Райнов.